Материално благосъстояние. Никога няма да постигнете материално благосъстояние, ако говорите и си мислите, че нямате пари. Този мисловен модел е абсолютно погрешен и със сигурност не води до богатство. Мисълта за липсата води до още по-голяма липса. Мисълта за бедност води до по-голяма бедност. До изобилие водят единствено благодарствените мисли за това, което вече имаме. Да мразите хората за това, че са по-добре материално от вас, означава да сложите непреодолима бариера между вас и парите. Отворете съзнанието си за новите идеи и ще бъдете богат. Ето няколко утвърждения, които със сигурност държат парите далеч от вас. Например, парите ми никога не са достатъчни. Това убеждение е пагубно за вашето благосъстояние. Друго, също толкова непродуктивно е: харча много по-бързо, отколкото печеля. Тези мисли са най-краткият път към бедността. Вселената може да отговори само на това, което мислите за себе си и за живота си. Открийте свързаните с парите негативни мисли в съзнанието си и ги прогонете оттам. Те не са ви помогнали в миналото, няма да ви помогнат и занапред. Ако ви харесва, попълнете някой фиш, ей така, за забавление, но моля ви, не разчитайте да се здобиете с пари по този начин. Подобно мислене е опасно. То е мислене на беден човек и няма да доведе до нищо добро в бъдеще, защото не се основава на собствените ви сили и възможности. Ако трябва да сме честни, печалбата от тотото не води до позитивни промени в живота на човека. Практиката сочи, че в рамките на 2 години спечелилите губят всичко или поне по-голямата част от придобитите пари, а нерядко се оказват дори в по-лошо финансово положение от това, в което са били преди печалбата. Това е така, защото спечелените по този начин пари не могат да решат натрупаните от начина ви на мислене проблеми. Ако се надявате да постигнете финансово благополучие по този начин, дълбоко грешите, защото тези пари не са съпроводени с промяна на вашето мислене. Като се надявате на пари, дошли по такъв начин, вие всъщност казвате на Вселената: не мога да спечеля по никакъв начин пари, освен случайно. Ако промените мисленето си така, че да разрешите на Вселената да премине през вас, бихте могли да имате всичко, което мислите, че печалбата от тотото ще ви донесе. И ще можете да го задържите, защото по закона на Вселената то ще бъде ваше. Заявете промяната, декларирайте я, заслужете я и така ще получите богатство по-голямо от това, което предлага печалбата от тотото. Другото, което ви държи далеч от финансовото благосъстояние, може да е вашата непочтенност. Нали помните, каквото дадете, ще ви се върне многократно. Това е закон. Ако крадете от живота, той ще открадне от вас. Толкова е ясно. Вие може да не осъзнавате, че крадете. Но замисляли ли сте се за марките и пликовете, които носите вкъщи от работата? Може да не посягате дори и към копче, но да крадете време или да ограбвате другите, като не зачитате мнението им. Или крадете любов. Всичко се брои и всичко е начин да кажеш на Вселената: аз като че ли не заслужавам благата на живота, по-лесно ми е да си ги открадна. Замислете се и открийте убежденията, които блокират потока на парите към живота ви. После ги променете и създайте нови мисли, които ще привлекат изобилието. Дори и никой в семейството ви да не е постигал финансова стабилност, това не пречи вие да сте първият, който отваря вратите на дома си за богатството. Ако искате да забогатеете, трябва да започнете да мислите по подходящ начин. Споделям ви 2 утвърждения за финансово благосъстояние, които използвам от години и те ми помагат винаги. Ще помогнат и на вас. Ето ги. Моят приход непрекъснато нараства. И с каквото и да се захвана, то ме прави по-богат. Когато започнах да използвам тези утвърждения, имах малко пари, но постоянната им употреба ги превърна в истини от живота ми.
Твърдо вярвам, че бизнесът е място, където си помагаме един на друг, за да постигнем взаимно финансово благосъстояние. Никога не съм разбирала онези безскрупулни методи, които те карат да мамиш, да задушиш бизнеса на другия, за да изплуваш. Този начин на живот не ми се струва нито радостен, нито пълноценен. В света има толкова много богатства. Всичко, което трябва да направим, е да осъзнаем този факт и да споделим източниците на богатство с другите. Отношенията между служителите в моята издателска къща са напълно коректни и почтени. Ние държим на думата си, вършим си работата с любов и се отнасяме помежду си с уважение. Ако поддържате подобни отношения на работното си място, е невъзможно да не привлечете парите към себе си. Вселената ви възнаграждава за добрината по всички възможни начини. Днес нашето издателство има отлична репутация в бранша. Ние сме затрупани с работа и дори се налага да отказваме поръчки. Защото не искаме да се разрастваме до толкова, че да загубим личния контакт помежду си. Ако аз, малтретираното дете, което не можа да завърши дори гимназия, успях да направя това, вие също можете. Поне веднъж на ден станете, разтворете широко ръце и кажете ясно и открито: аз приемам с отворени обятия изобилието и доброто във Вселената. Благодаря ти, живот. Животът ще ви чуе и ще ви отговори. Позитивни утвърждения за финансово благосъстояние. Произнасяйте тези утвърждения с чувство и разбиране. Аз съм магнит за парите. Всяко мое начинание ми носи добър финансов резултат. Където и да работя, съм ценен и добре възнаграден. Живея в прекрасен свят на изобилие и хармония и съм благодарен за това.